Отче наш, же еси на небесех, да свети се имя Твое, да прииде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес. И остави нам долги наши, яко же и ми оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и вечно. Пътувахме до Германия, което отне 7 часа и половина. После чакахме известно време на летището и след това 2 часа и половина до България. Аз исках като малък да бъда композитор на музика. А пък аз като малък исках да стана или бейсболен играч, или рок звезда. Първите няколко години бях на домашно обучение. Майка ми ме обучаваше вкъщи. Това не е нещо необичайно в Съединените щати, разрешено е семействата да обучават децата си вкъщи. Но тъй като бях много упорит, майка ми ме изпрати във 2-ти клас вече в училище, заедно с сестра ми, която тогава беше 4-ти клас. И двамата с нея много обичахме музиката. Но вероятно любимият ми предмет беше английски език, особено литературата. Но баща ми позволи да последвам сърцето си и да уча музика в колеж. И така завърших бакалавър, след това и магистратура по оперно пеене. Аз пък винаги съм обичал да уча история в училище, но също много обичах да свиря и на тромпет. Бях сериозен изпълнител в гимназията, а след това продължих и в колежа да уча тромпет. И двамата учихме в гръцко православно училище по богословие в района на Бостън, което се казва Светият кръст. И не мислихме да идваме в България, защото по това време имахме по-малко връзки с България. А Захари, той какво учил? Той още мисля къде ще уча за университет. Само 12 клас. Да. Младе. Да. Родителите му са биологисти. Неговите родители са учители по биология, така че те преподават теорията на Дарвин.
Мисля, че всички държавни училища в Америка преподават теорията на Дарвин за еволюцията и може би по-съвременна нейна версия. В 7 и в 10 клас учим биология. Може би в някои частни училища или католически училища преподават друг мироглед, по-богословски, но като цяло теорията за еволюцията е много популярна и е универсална, включително и в християнските академии. Дори преди да стана православен християнин, си мечтах да посетя манастир. За пръв път чух за православието, когато бях в университета, предпоследната и последната година. Тогава прочетох отново Евангелието, но тогава, като го прочетох, ми прозвуча по по-различен начин. Защото ми направи впечатление как Господ казва: ако някой иска да ме следва, нека се отрече от себе си, вземе кръста си. Тогава си помислих, как се прави това? Как живееш като християнин? И къде има примери за такива християни? Не можех да ги открия никъде. Познавах добри хора. Такива примери всъщност открих, докато четох житията на светците. Това са хора, които наистина са успели да... Това бяха единствените примери на хора, които са приели думите в Евангелието толкова насериозно, че чак са посветили целия си живот на него, на Евангелието. Например, Свети Антоний, Свети Бенедикт, Блажени Августин и други хора, които са живели в ранните векове на църквата. Те откриха един съвсем нов свят за мен. Заради тези свети отци на църквата, аз приех православието. Също забелязах, че всичките тези хора, светии, познаваха Бог по начин, който е много по-дълбок, много по-особен. И аз реших да живея живота, който те са живели. А повечето от тях са били монаси. И така реших да разбера, има ли все още манастири, има ли все още монаси в днешно време. И разбира се, то имаше, но аз не знаех. И така постепенно аз научих за православната вяра. И след като се кръстих и станах част от православната църква, започнах да посещавам и манастири. И така накрая получих това велико благословение да съм част от един нов манастир на дядо Даниил, основан от дядо Даниил. И съм много благодарен за това. Мисля, че най-трудните ми години бяха годините, през които се подготвях да стана монах. Когато знаех, че искам да стана монах, но не можех тогава, веднага. Посещавах манастири, исках да съм перфектен във всяко отношение и да докажа, че съм достатъчно добър за това. Но ми трябваше повече смирение. И когато най-накрая дойдохме в манастира, въпреки че си бяхме мислили, че ще е много трудно, вече в манастира нещата се оказаха, че са много по-спокойни. Мислите ми се успокоиха. И има много неща, към които трябва да привикнеш. Не беше винаги лесно. Но ми стана ясно, че това е моето място, мястото за мен. И нещата, които ми изглеждаха трудни първоначално, понеже аз бях свикнал на работа, свързана с седене на бюро и почти никаква физическа работа. Никога не бях се занимавал с градинарство или с строителство, или пък с готвене, понеже ние готвим много за гостите на манастира. Всичките тези нови неща ми бяха трудни, но сега ми харесва да ги правя, защото ги правим, за да служим на хората. Това ни караше да се чувстваме по-пълноценни, отколкото ако го правихме всичко това поради друга причина. А кой е ваш изповедник?
There's just Silly there at the monastery. Who's your confessor? Metropolitan Daniel is our confessor. Митрополит Даниил е нашия изповедник. They're just native people that go to the monastery, or they're also immigrants. Има местни хора, които посещават манастира, но има също и имигранти. Хора от всякакъв происход идват на нашите служби. Гърци, руснаци, румънци, а също и много американци, които са станали православни, като нас двамата. Или пък има и хора, които наскоро са чели или са слушали в YouTube видеа за православната вяра и се опитват да намерят най-близкото място, където има православна църква. Има един такъв млад човек, който дойде в манастира ни по този начин. Той е така наречения оглашен, т.е. подготви се да приеме християнството, но все още не е кръстен. А има и други хора, които живеят в района и също ни посещават. А други пък пътуват от Бостън от време на време. Така че имаме около 15 човека, които идват за литургия в неделя. Манастира ни се намира в уединен район в щата Масачусетс. Така че на повечето им се налага да пътуват поне половин час или 40 минути до манастира. А други пък, които идват от Бостън, пътуват цели 2 часа. Дядо Йосиф ни попита на кого да кръстим манастира. И аз казах на Свети Йоан Кръстител да го посветим. И той каза, добре, готово. Някой ме попита, аз благослових и това е. А пък ние искахме да го кръстим Свети Йоан Кръстител, защото скита, който е в Оптинския манастир, където са живели толкова много от оптинските старци, това са светци от предния век, е бил посветен на Свети Йоан Кръстител, този скит. Старецът Йосиф Исихаст имал параклис, посветен на Свети Йоан Кръстител също. Ние много обичаме и Свети Силуан от Атина и ученика му, Свети Софроний, основал манастир в Есекс, Англия, който също бил посветен на Свети Йоан Кръстител. А и на кого друг е по-подходящо да се посвети един манастир, освен на Свети Йоан Кръстител? Той е образец на монах, който е живял в пустинята. И Господ казва за него, че той е най-великият човек, роден от жена. А на всичкото отгоре ние бихме могли да кажем, че Америка е една духовна пустиня. И за това го посветихме манастира ни на Свети Йоан Кръстител. В 4 часа сутринта ние бием клепалото, дървена аларма, за да се събудим. След това 1 час си казваме личните молитви в стаите си. В 5:30 започваме църковната служба. Обикновено в неделя започваме малко по-късно, за да може хората да дойдат на литургията към 7:30. Но иначе 5:30 започваме. Караме утринна, типикон. Обикновено закусваме всички заедно, защото това е общинен живот, като едно семейство, което в идеалния случай яде винаги заедно, всички ядат заедно. Молят се заедно, а след това и работим заедно. След закуска работим. В градината през лятото отглеждаме зеленчуци за себе си и за други хора. Продаваме някои зеленчуци, други ги подаряваме на хора, които даряват нещо на манастира.
Имаме малко животни, 38 пилета. Ще си взимаме още скоро, които ни осигуряват яйца за нас и за други хора. Парите, от които използваме, за да поддържаме манастира. Имаме и куче, което пази пилетата, каракачанка, български стил куче-пазач на животни, и котки, които се грижат за гризачите. Така че грижим се за всичките тези животни, готвим и чистим, като всяко семейство, което се нуждае от готвене и чистене. Работим в градината и също и строим. Има неща, които трябва да направим за манастира. Например, нуждаем се от голяма трапеза, маса. Завършихме и параклиса, който се намира в къщата, където живеем. Една от спалните беше разширена, за да направим място за параклис, за ежедневните ни служби. Към 12:30 обядваме заедно. Вечерния имаме в 5 часа. После отново заедно вечеряме. После пак малко работим и опитваме се да си легнем рано. И всичко това се повтаря на следващия ден. Дядо Йосиф ни каза, научете литургията на славянски. И ние научихме литургията и на славянски. Не е трудно. Имаше само няколко различни букви, които трябваше да научим. Но се получи, като се упражнявахме малко по малко. И затова понякога отслужвам службите на славянски, за да се упражнявам. За да не ми е толкова трудно, когато дойдем в България. И славянски е различен. Службата на славянски е много специална. На нас много се ни харесва и на английски. На гръцки също е много специално. Има нещо оригинално и специално, когато се служи на тези езици. Но е много приятно да се служи на славянски. Всеки ден един от нас служи, а другия му пее на клира и така се редуваме. Пеем литургията в стила на руската църковна музика. Веднъж съм ходил на Атон. Бяхме благословени да отидем за празника Благовещение. Бяхме поканени там от отец Климент. И тази покана беше много специална за нас, защото не бяхме правили планове да посещаваме България. В нашия манастир празнуваме по стария календар, както на Света гора. И щяхме да бъдем в България по време на празника Благовещение. И ние си помислихме, добре, значи ще служим по новия календар там, на Благовещение. И затова си помислихме, че ще служим по новия календар в нашия манастир. И така ние се приготвихме. Но очаквахме някой да ни посети, но за съжаление тя се спънала и се беше наранила тази сутрин. И отец Йосиф я закара на бърза помощ. И така не успяхме да отслужим литургията този ден. Ние дойдохме в България и бяхме изненадани да разберем, че сме поканени на Света гора за празника Благовещение, който ние мислехме, че ще пропуснем. Така че тази покана беше много специално благословение за нас. Държавата беше поставила определени ограничения, но при нас се получи обратния ефект, защото много повече хора тогава посещаваха манастира ни, отколкото преди това. И понеже в църквата в Бостън имаше ограничение до 10 човека в църква, 10 идваха при нас. Ние имахме 10 човека повече на службата. И после, като видяхме какво се случва, бяхме много щастливи да приветстваме хората да идват при нас. Защото ние хората трябва да сме, християните трябва да сме заедно в такива периоди, за да търсим и да намерим убежище в
църквата и да участваме в живота на църквата, която ни лекува отвътре навън. Така че този период на COVID беше странен, но благословен за нас в манастира. Хубавате ли се от смъртта, че ще умрете някой ден? Нямаме избор, всички ще умрем от физическа смърт рано или късно, но не трябва да се страхуваме толкова много от физическата смърт. И затова се молим Бог да ни помогне в часа на нашата смърт. Нуждаем се от Божията благодат в такъв момент. На литургията се молим за християнски завършек на нашия живот. На литургията се молим за християнски, безболестен, непосрамен, мирен свършек на нашия живот и добър отговор пред страшния Христов съд. Така че ние не се отчаиваме от смъртта, защото се надяваме на Христос, който е възкръснал. И за добра защита, когато застанем пред Господа на страшния съд. Защото всички ние сме грешили през този живот и ние се надяваме, че Бог ще ни прости. Но Той ще ни съди според състоянието, в което ни намери. И затова ние се надяваме, че в момента на нашата смърт ще имаме прошка, ще сме се помирили с Господа, както и с нашите братя и сестри. За това се молим на всяка една литургия. И се нуждаем от помощта на Господа в този момент точно на смъртта. Както и от молитвите на Божията майка и на светците да ни помагат точно в този час. Но ние все още не сме постигнали нивото на светците, като свети Павел, който копнеел да умре, за да иде при Господа. Но той казал, че е по-полезно за него да остане с нас хората, така че да ни учи. Така че ние не сме на неговото ниво, но не се страхуваме от физическата смърт толкова много. Но се нуждаем от Господнята помощ в този момент. Какво е смирение? What is humility? Смирението е нещо, което е трудно да бъде дефинирано. Светите отци на църквата имат много дефиниции на смирение, но всички те се съгласяват и смятат, че това е дар от Бог и че не може да бъде изразено с човешки думи, да се обясни точно какво е. Ние много харесваме свети Силуан, който нямал особено много знания за Бог, но го познавал, той го видял и това, което го поразило за Господ, било, че той бил много смирен. Така че, докато не познаем Бог по начина, по който светците са го познавали, ние няма как да разберем какво точно е смирението. Защото ние можем да говорим смирени думи, но в същото време да нямаме вътре в себе си смирение. Затова се молим Бог да ни научи, защото в Евангелието се казва, този, който се възвеличава, ще бъде смирен, и който се смирява, ще бъде въздигнат. И затова ние трябва да се научим как да правим това. Трябва да се научим първо как да се справяме с ежедневните дребни неща. Ние се възгордяваме, падаме или успяваме да запазим мълчание и да се смирим, в резултат на което Божият мир и благодат, милост са с нас. И се надяваме да увеличим този мир и тази милост да дойде в нас, така че Бог да бъде с нас и съответно по-малко да имаме гордост и по-малко да падаме. И така, стъпка по стъпка, Той ще ни учи. И така, евентуално, ние ще го опознаем по този начин. Блаженият отец Роман Брага е румънски свещеник, който пострадал по време на комунизма.
Той е бил Христов изповедник и ние го помолихме да ни каже нещо подходящо за млади хора, относно каква посока в живота да поемат. И той ни каза: не чакайте ангел да слезе от небето и да ви каже: вървете ето по този път. Той ни каза: прекръстете се и изберете нещо, изберете някакъв път. И вижте какво ще се случи. А също и свети Теофан Затворник в писмата му до духовно чадо отговаря на същия въпрос. Въпросът на мирянката бил какво да прави с живота си. И той я попитал: какво говориш? Как така, какво да правиш с живота си? Трябва да се подчиниш на Христос. Бог ни се открива в Неговите заповеди. Но най-важните неща са любовта ни към Бог и любовта към ближния ни. И трябва да намерим в живота си обстановката и обстоятелствата, в които бихме могли да постигнем тези неща, колкото и дребни да са. Например, в едно семейство съпруга и съпругата трябва да се обичат един друг, както и децата си, и да се грижат за тях. А също хората трябва да сме щастливи и доволни от това, което имаме, а не да имаме мисли от рода на така трябва да бъде или друго трябва да бъде. Или пък да си казваме: да можех да имам това, или това да би се случило. Но да имаме вяра в Господ, че Той ще ни осигури всичко, от което се нуждаем, в каквато и да било ситуация, която се окажем. Защото ние може да сме на различни места, но нашите мисли си остават с нас, където и да сме. Но когато вярваме в Бог, Той ни показва как да живеем. Когато ние се стремим да вършим Неговата воля, както е писано в Евангелието, като се изповядваме редовно и се причестяваме в църквата, като имаме връзка с нашия изповедник, духовен баща, като се молим ежедневно и докато общуваме един с друг, като имаме добри помисли за другите хора, а не да ги осъждаме, да не се превъзнасяме над другите, като си мислим, че ние сме по-добри. Тогава Бог ще ни намери начин, ще ни даде да бъдем в мир, да имаме мир, да сме щастливи и да разберем как можем да изпълним Неговата воля. И всичко това ще се изпълни не ако сме на някакво друго място, ами там, където сме в момента и с хората, с които сме в момента и общуваме. Ние просто трябва да ги обичаме, тези хора. Много е трудно да се борим с депресията, защото поне в Америка, в Съединените щати, хората са много изолирани един от друг. Може би е така и тук в България. Не знам. Преди живеехме задружно. Но сега стана по-лесно да се затворим в себе си, в собствените си мисли, в собствения ни свят. И тогава се получава много трудно да общуваме един с друг. Ние се нуждаем един от друг. За мен беше откровение, когато един свещеник в Бостън ми каза: не трябва да чакаш другите хора да ти се обадят. Ти трябва да се обадиш на другите хора и да установиш връзка с тях, отношения. Но няма прост отговор за много от тези неща, защото ние трябва да познаем себе си и да познаем кой е Бог. Няма да се чувстваме удовлетворени, докато не познаем кой е Бог. Докато не разберем по най-елементарния начин кой е Той. Трябва да научим да разберем каква е Неговата воля, като четем Евангелието. Това би ни помогнало. Но всеки човек е уникален, различен. И понякога отнема много време
преди да се научим. Трябва да страдаме преди да се научим как да следваме Господа, за да разберем кой е Бог и какво е важно в моя живот. Така че като изтърпяваме такива периоди на страдание, можем да преодолеем изпитанието с надежда. Това, което не виждаме в моменти на изпитание и трудности и страдание, е, че Бог всъщност е с нас, въпреки че ние не го виждаме. Но ние винаги трябва да се надяваме на Христос, който ще ни преведе от другата страна в такива трудни моменти. Но как ще се случи всичко това? Бог промисля с Неговия промисъл. Не знам как се случва, но ние сме имали моменти в живота, които са били доста трудни. И тогава различни хора са идвали и са ни помагали с приятелството си, с любовта си, с топлото си отношение. Всичко това ни е помагало. Било ни е като лек в различни периоди от нашия живот. Една румънска монахиня, която била изучавала психология, казва, че някои от тези психологически теории може и да са добри и може да ни покажат проблемите, които имаме, но те не могат да ни помогнат да ги излекуваме, тези проблеми. Затова ние се нуждаем от Светия Дух, чрез участие в различните таинства на църквата, за да бъдем излекувани от тези неща, които се намират дълбоко в нас. Затова трябва да търсим помощ от Господа и никога да не се предаваме. Манастира ползвате ли компютри? Ние имаме интернет в манастира и го използваме за различни неща. За работата ни, за банкиране, да пазаруваме различни неща. Имаме уебсайт, където са финансовите ни книги, отчети. Използваме интернет и да се учим на градинарство, да се учим как да строим. А също го използваме и за да се осведомяваме за това какво се случва в света. Но гледаме да не прекаляваме, защото това понякога е наистина предизвикателство. Както и за всички други. Интернетът е предизвикателство. Интернетът лесно ни завладява. Всички нас. По принцип нямаме малки деца в манастира, но някои семейства с деца идват. И така веднъж месечно започнахме да каним много семейства, повечето от които обучават децата си вкъщи. Така че не искахме да имаме място, където тези семейства биха могли да се съберат заедно, за да са една общност и да могат да се подкрепят един друг. А също и да имат часове в манастира за деца, така че веднъж месечно, понякога, 2 или 4 семейства идват и ние даваме уроци на децата им. Учим ги как да пеят на клира, храним се заедно, правим нещо заедно навън. Навън ги учим как да уважават Божието творение. Какви книги и филми обичате да четете, да гледате? Аз бях много вдъхновен от живота и творбите на отец Серафим Роуз, които съдържат много от историята на руската църква в Америка. Също пише за Йоан Шанхайски от Сан-Франциско. Творбите му също се опитват да решат проблема за това как да се практикува православието в Америка. Как американците могат да се свържат с православната култура. Мисля, че той много добре е разбирал това. Но той не е толкова оценяван в Америка, както би трябвало да бъде. Той е ценен много повече в България и в Русия. И други места. Аз знам само няколко думи на български, но отец Йосиф
може да води основен разговор. Отче наш, же еси на небесех, да святиться имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес. И остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. May glorify and live thy most honorable and majestic name, of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of ages.